Здравейте! Пак сме от Модни тенденции. И аз съм тук. Това е Габриела Димитрова и тя понякога ще участва в нашите клипове. Габи, покажи се. И днес ще правим котва. Котва, не е истинска. Казвам, не е истинска. 1, 2, 3. Пус. Много лека, Габи, защото си изпусна телефона. Извинете ме, че го гледах. Искам да кажа един съвет. Тя иска да каже един съвет. Съвет? Вече не знам си кой. Когато правите котва, не дръжте телефон. А как тогава да снимам? Габи толкова. Сега, това беше един обикновен съвет, сега моден съвет. Винаги е хубаво да носите подходящи дрехи, когато снимам Темирка. Не знам, хубаво е да носите хубави дрехи, когато ще умрете. Бяла блуза. Но дали е подходяща за умиране? Не знаем. Много кръв. Уау, ще падна хора! Ще стане. Bitches! 1, 2, 3. Bitches! Bitches ще падна. Габи, пусни се. Стоп! Мерка, ще кажеш ли нещо? Аз съм по-яка. Аз ще кажа нещо. От Катрина Ставичка, която се мисли за най-прекрасната. Хора, да знаете, че това е много изморително. И сега аз ще правя котва, докато снимам. Не можеш. Аз ще държа телефона. Така. И сега Толя ще прави котва. И сега аз ще правя котва. 1, 2. Чакай, само да те посъветвам. 3. Пус! Да се направи лекичка. Преди е силно, ма мога да го задържа. Снимай Габи. Да, сега е страх да ни изпусна телефона. Ето е и Габи на съседната люка. Уау, как е? Така, и правим котва. Хлъзгат ми се шорти. Моден съвет. Не носете едни и същи дрехи абсолютно всеки ден, дори много да ви харесват. Габи, моля ти ми да настъпя. Аз си нося тази блуза от 2 дена. 2 дена. Следващия ни клип ще ви покажем книгата на Модни тенденции. И този клип ще е днес. Да, днес ще качваме клип един след друг. Сега вижте датата на този клип. Да, тя ще... Ето тук! Линк долу. Какъв линк? Долу. И ако може да се абонирате за нас! Така, нещо, което ще кажем. Те са 2 книги. Едната е направена от мен, другата от Тола. Книгата ни започва. Моята книга започва преди си дни драсканици, а пък от другата страница пише Модни тенденции с Толя и Мирка. Много смях пада тук. А пък на Толя започва с описанието за нашето шоу. Бошке, заболява ръката. Имам гердан. И Толя има гердан. Нейния гердан е с кръст, моята е с зодията и е черен камък. Да, и сега гледайте как се прави асансьорче. Мирка, може ли да ме снимаш? Да. Асансьор! Да. Супер асансьор. Дай да снимам. Окей, изчакай малко. Само едно селфи последно. Нещо се кажеш ли, Габи? Ще кажа, че... Тръгваме за училище. Чакайте, само вижте номера на Габи на тениската. 69. Какво ви показва това число? Не искам да казвам. Но сега тръгваме в училище и мога да снимам, докато тръгваме натам само да спим. И така, тръгваме за училище. Ние сме да занимални, не сме втора смяна. Не ще бъдем другия срок. Аз съм на занималния. И аз трябва да идвам от 7 часа на училище, за да мога да се вкарвам в занималнието. Ако си втори срок и пак си на занималния, какво ще значи? Ще трябва да стоиш до 8 година. Не. Как ще стоиш до колко? Трябва да... Габи, ти ще кажеш ли нещо?
Мраза заниманията. Нали, имаме някаква турта От столица. модни тенденции ще ви дадем един училищен съвет. Знам, че не искате да пишете домашни някои от вас, защото други не пишат домашни. Да ви си По-добре си го напишете, за да нямате двойки. Да, и Може да сте красиви, но не трябва да сте глупави. не трябва. Другия клип също ще коментираме и раниците на училище. Какви ни харесват и какви не. Не си купувайте раници с много джобове. Не ви трябва толкова джобове. Както и яките с много жабове. Ужас! Какво? Довиждане от нас, от модни тенденции. Чао!